Един ден, чудейки се какво да променя в рутината си, дали спортът, който тренирам, или пък хобитата, които имам, се роди идеята ми за Hey Honey. Вече 4 години се бях занимавала с дрехи, но вече не усещах, че това е моето нещо. Имах нужда от някакъв рестарт, нещо ново и по-мотивиращо, в което да фокусирам креативността си. И така вече бях гледала доста видеа и снимки на така нашумелите козметични меси серии и си казах, защо не? Колко пък те е сложно. Започнах да търся цехове, в които да се шият и съответно материали, от които да се правят. След 2 месеца усилено търсене, нещата не се получаваха така, както си ги представях. Имах само 9 несисера, които изобщо не ми харесваха. Затова реших сама да започна да шия, без да мога да шия. Започнах да гледам видеа в YouTube. По-късно започнах да ходя и на уроци по шиене. И така се родиха първите несисерии. След това пък вече нямах капацитета да ги произвеждам сама, защото имам и основна работа. И участвах на много базари, в които имаше доста голям интерес от ваша страна. В един момент се наложи да намеря ателие, в което да се шият, както и до ден днешен. Голяма част от несисерите се шият и в Пловдив, и в София. Но всеки един несисер минава през мен, всеки един материал, всеки един цип, както и всяка една ваша персонализирана поръчка също. Така че ви пожелавам да не се отказвате от това, в което вярвате.